Давай, махай ги тези крака, точно така. Ниско. Бутай. Мини настрани, точно така. На твоя дясно седи. Сандев върти назад, да скъсаш този запад. Сандев с левия крак върти назад. Левия крак върти за да скъсаш, така. Ама ниско, не дай да пуска пак. Ниско. Бутай коляното! Ниско! Сандев! Махни коляното отгоре, което е. Издърпай го. Обани крачова и го издърпай. Ама трябва да ни ти е стъпал на таза. Махни му крака от таза. Сандев, махни крака от таза. Атка. Само издърпай коляното. Сандев, разкарай това коляно оттам. Не, от тук отдолу е под коляното. Не мога да преценям близко колена по разпредел. Може и след това да го натискам. Старост не радост, как го натискам. Не знам, още не съм опитал да се стана. Сандев, махни му коляното. Така, давай! Ниско. Сандев, не давай крака да мине. Не му пускай крака. С лявата ръка хвани му крачола. Лявата ръка му хвани крачола. Атка. Сега вече търси локдауна. Обратно локдаун. Ритни с този крак да скъсаш да падаш. Още. Напред. Атка. Не, дръж му коляното. Сандев, трябва да свипнеш. Путни му коляното и хвани локдаун. Сандев, путни му коляното и хвани локдаун. Обръщай, давай! Сандев, дръж му крака. Сандев, трябва да го свичиш. Давай, бивай!
Давай! Ясно, сбивай! Давай! Санев, аре бе! Санде, ставай! Санде, ставай! Ставай! Не махай, не му давай кръка там! Ставай, бе! Санде, ставай! Аре, бе, Санде, какво ти си почиваш? Санде, ставай! 5:20. Дори се после се почива! Колко е? 6 минути ли? Санев, още 20 секунди! Цъкни го Фейсбук и имаме една снимка. Санде, ставай! Защо още не може да взел гърба? Върви може. Направо ще не отзад.